Ой, играчи, какво става? Днес ще направим урок. Направо урок как да си направите кораб. За това ще ви трябва една платформа да си направите. Да, нали, да го дигнете в водата. И да прецените къде ще го сложите. Да речем, аз искам да... Ай така. Две. Ай, три купчета и така. Ай така ще бъде. На дълбочина или две ще го направя. Ай така. Или три, не знам. Добре, правите сега. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. И правите 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Сега пак така го правите. Хоп, хоп, хоп. Хоп, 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 хоп. Така. И сега, както искате, може да си го направите. Аз лично така ще го направя, не знам за вас, както искате. Това е втория кораб, който го правя, може да не... То по принцип не знам кама. Както и да е. За сега така ще го направя, защото не се срещам друг начин. Тук ще бъде така. Тук. Ето така. Малото това ще е и сега. Както е така кораба, го правите така. Само малко така. И правите ето така. От тук, тук. Аз сега завърших как беше. Да, точно ето така. Това мисля, че няма да ви трябва. И това го правите по същия начин. Стига, брат. Трябва да ги щупите. Опа, само малко. Ох, леле, това ме дразни. Така, сега. Правете си го така. Това е главно, ще ви е така. Ето как ще изглежда. Сега. Видя какво беше само. Сега правите по следния начин, както аз го правя. Нямате нещо да ме объркате, само защото аз така обърках при миналия кораб и почти целия го бях срутил да го оправя. Ето така.
Нещо такова трябва да се получи. Но не знам дали така се получава хубаво. Защото тук повече прилича на лодка, между другото. Нека да опитаме по друг дизайн. Защото така беше миналия кораб, абсолютно същия, на същите размери го прави. Ако не стане така, ще видим. Добре, нека да дигнем едно купчето така тук. Ами така става грозно. Добре. Спирам клипа, за да направя тук да няма вода и да си го направя както го бях направил и след малко се връщам. Така, след като вече сте премахнали водата и сте си го направили така както го бях направил, е време да го покрием. Така. Така. Ще гледам да го направя по-бързо, да не се мотна. Защото искам този клип да е бърз, поне до 10 минути да стигне. Най-много. Но колкото толкова. Така. Покривате си го за втория етаж, ако искате. Ако ще направя още едно видео, когато вече се научи да правя по-хубави кораби от това. Ето така. Сега. Време е да направим ето това нещо. Виждате как е. И сега. Няма да го правите това. Ето така просто го ставяте. И си го покривате с две блокчета. Ето така. Хоп-хоп. Остави стъпна ми ръката. Това, ако сте на survival, е доста досадно да го правите. Така че може да си направите просто по-хубави къщи, така. Така, това е главно кораба и сега. На време да си го доправим. Тук си слагате стълби и правите по този начин. Хоп. Тук за целта ви трябва слабове. Ще има и други уроци на Minecraft, как да обработваме видеа, ефекти да слагаме и така нататък. Но просто за в момента това мога да направя. Така. Сега. Избирайте си къде да ви е предницата. Аз лично бих избрал да ето тук. Само малко. Така. Само влезем тук и да видим къде ще... Къде си избирате. Кажем ето тук. Не. Добре, тук голстон и сега. Правите го ето така с слабчета. И тук слагате стълби. И сега може
може слабо да си сложите каквото вие прецените. Дори може нищо да не слагате. Ако го направим с слабо, дали ще по-хубаво? Нека да питаме с слабо да видим. Така. Взимате честовете и ги редите както си искате. Нали, аз тук набързо ще го правя го набързо да видите как ще стане само. Можете ето така да го направите. Да сложите нещо, да кажем така. Така тук да направите пак. Измисляте ще нещо просто. Каквото искате. Крафтинг. Така. Сега тук може да си сложите така. Хоп. Само че, добре, това може да не е нужно. Тук си слагате такова. И тук. Ето тук ще си скачваме. Тук май няма да бъде. Както искате може да го направите, нали? Нали ви казвам? Не е задължително както аз го правя. Да изглежда, че тук май няма да можем. Ставаме към следващия план. Така, ето, измислих го как ще стане. Тук можете трапдор да си сложите. Ето как го направих. Нищо сложно, просто сложих на място на гластонато и пак си се вижда и свети. Такова и да... Добре, сега не се занимавам, можете и без такова. Нека да преминем към знамето. Тук е, да речем 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Значи може, ето така, колко са тук, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Така. Малко така. Хоп. Така, тук. Слагате слаб. Само ако да видим как беше. Как също съм го направил набързо да отидем до там. Видите. Тук така. Там 2-3. Добре, нищо сложно. Да, тук пак ми изгоряха нещата. Добре, не знам защо така. Можете да напишете в коментарите дали да правя дори уроци за къщи или... Така. Аз лично бих предпочел да дигна едно. И всъщност не. Така. И сега знамето. Взимате това. И гледате къде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Слагате на третото, да кажем. И дигате 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Да кажем 10 блокчета или колкото вие прецените.
И сега. Ние само как ще го направим е въпроса. Само ако да помисля. Тук трябва да са 3. 4 трябва да са тук. Тук трябва да са 3. Окей, тук направим както трябва нещо. Не, речем, че нещо такова. Нека пак да ходим да видим, защото се дразна. Верно се дразна, ама яко се дразна. Защото в клип вече по 2 пъти да гледам кораб как. Корабът, той не е чак толкова хубав кораб. Тук е 5, 1, 2, 3, 4, 5, 2 и 3. Това дали е по-хубаво? Дали не, не знам. Ще го направим както си е тук. Добре, набързо да отидем. Айде, газ. Къде ми е корабчето? Тук е 5, 1, 2, 3, 4, 5. Тук е 2. Тук е 3. Правите на си сла.
Така, да, спрех клипа и ето тук е така го правите. Леле, откачам. И тук слагате тук, можете да си гледате. Така, опитах се да направя топове, само че няма къде. И час лесно ще ги направя, обаче проблема, че няма къде. Да видим какво още може да сложим като детайл. Нали, тук вие си го обзавеждате, аз набързо да ви покажа как се прави само. Нещо такова, вие можете да направите подобен същ, както искате. Ще сложим ето тук. О, стих се. Така. От тук. Сетих се. Само малко. Нали, ако искате го правите това. Да се качвате. Според мен тук още едно ще е добре. Така. И това хора беше от мене. Надявам се да съм ви помогнал да си направите кораб. Ето така, малко детайл сложихме тук, трябва да си го направите както вие искате, защото аз не знам как вие може да искате. И така. Това беше от мен и се видим в следващия урок или следващия епизод на Minecraft. И до скоро!